Казвам се Александър Юзев и от дълги години се занимавам с изкуство и по-специално с концептуално изкуство. През 2017 година обаче хрумна една идея, много интересна идея, за създаване на урна изкуство. Така че да може изкуството ми, което правя, да бъде въплатено в една много по-практична, една много по-функционална цел, т.е. да го превърнем в бизнес. И всъщност появата на Etsy в този момент, ние го открихме в този момент като платформа, даде възможността да може много лесно да се разпространи и хората да се запознаят във всички краища на света с него. Това изцяло промени посоката на проекта, защото изключително лесно и достъпно хората могат да видят нашите продукти, да разберат идеята и някакси в тези тежки моменти, които се случват със всеки, да бъдат по-леки, доколкото може, и някакси по-осъзнати. Така че Etsy беше нашето истинско начало за бизнес и сме благодарни, че такъв тип платформа може да се показва изкуството по този лесен и достъпен начин.